Здравейте хора, както виждате се опитвам да се поправя колелото. Защото го съборих и ето това стана. Ако се вижда, клати се. Вчера спуках гума, днеска това. Защо? А гумата е напълно оправена вече. Да. Да. А кормилото му беше ето така нагоре. Буквално беше дигнато и трябваше да си изкълчи китката, за да може да се такова. Да, някак Хора, си. вижте, те просто си го събори и буквално. Ако се чуете вижте, ето това. Ако се чудите, ето това трябва да покрие тук. Ей това. Става! Вижте! Вижте, става! За това от нас, чао!